Как си, Данил? Не знае спагети. Данил, материален си, бе. Това е на клип, кой му видео. А? Как си? А? Правя, аз снимам. На клипче. Направи един фрицайл. Слушам, Данил. На клип. Данил, не знам. Не знам къде е смисъл, не знам къде е смисъл, разбираш. Не, Снимам та. Да. Чай, изръсте. На къде си говориш, Данил? Я, брат, си материален гилтер е. Много се спяме, бе. Хубаво, ти искаш мисъл. Може да те пишеш, А? може да дадеш отговор, може да се откажеш. Ама като се откажеш, пак така рече. Няма да се откажа, ще си поставим за по-натам, понеже... Разбирам те. Няма да има нищо преди тази. В момента... Данил, не си интересен в момента. Няма смисъл да снимам, Данил. Наздраве. Няма да не те снимам. Кой каза наздраве? Хубаво, брат. Айде, тогава. А? Че да снимам катилите яречки тук е? Какво ще се?